Много отдавна, когато все още се случваха чудеса, имаше едно магическо заклинание, което отваряше вратата към вълшебната страна Симсала, родината на всички приказки и приказни герои. Абракадабра, Симсалагрим. Готови ли сте за ново приключение? Да вървим! Симсалагрим. Вълшебните приказки на братя Грим. Храбрият шивач. Купете си мармалад от сливи, пресен и вкусен. Купете си докато има. Не мога да плувам. Спокойно, доктор. Идвам да те спася. По-бързо, йо-йо. Има само един малък проблем. Какъв? И аз не мога да плувам. Виж това! Пресен и вкусен мармалад. Ей, ти! Добре. Знам, че в наши дни шивачите трудно свързват двата края. Добре, че той ни измъкна от кашата. Хей, тази каша хич не е лоша. Кои сте вие? О, здравей. Аз съм Йо-Йо, най-големият любител на приключения в целия свят. Позволете ми да се представя. Крок. Доктор Крок. Учен, философ и виртуоз на... Добре. Това сега няма значение. И с кого имаме честа? Аз ли? Шивач съм аз. Това е всичко, братя. Да шия дрехи ми е занаята. Но да се махна от тук е моята мечта. Да стана герой и да спася света. Да спася света. Ако търсиш приключения, имаш късмет, че се озовахме при теб. Така ли? Защо? Надявам се, не възразявате. Много съм гладен. Разкажете ми. Разкарайте се! Натрапници! Седем! С един удар! Видяхте ли? Убивал съм 4, 5 с един удар, миналата година дори 6, но 7? Ти си истински герой, повярвай ми. Истински герой, а? Прав си, приятелю. Това ми е призванието. Роден съм за подвизи. Шиенето на дрехи и кърпенето на стари протрити панталони не е достойно занимание за човек, който убива 7 с един удар. Не мислиш ли? Така е. Ще покоря света. Разбира се. Стига, не наливай масло в огъня. Ще залавям бандити. Ще спасяваш девойки. Ще побеждавам дракони. Ще гониш призраци. Какво чакаме? Да вървим! Тези двамата полудяха. Какво ти става? Сякаш си изял парче лимон. Тук нещо вони направо непоносимо. О, да. Време е да се изкъпеш. Много смешно. Сигурно е старото сирене, което взеха за изпът. Не е много подходящо за герой като теб. Това скоро ще се промени.
Сторете път идва храбрия шивач. Рицарят 7 наведнъж. Мили Боже, кой стори това? Кой мислиш? Синът на онези ужасни великани, които съсипват земята ни. Това е третата реколта, която унищожават. Ще се разорим. Да можеш и някой да ни помогне. Звучи като изпитание за истински герой. Шивачо? Какво? Чавка ли ти е изпила ума? Да, разбира се. Няма проблем. Къде мога да намеря хлапето на великаните? Просто тръгни по следите му. Защо си мислиш, че можеш да ги надвиеш? Те ще те убият. Не се тревожете. Пред вас стои храбрият рицар 7 наведнъж. Точно така. Смяташ ли наистина, че е достатъчно да размажеш няколко мухи, за да победиш банда великани? За истинският герой размерът няма значение. Хей, вижте това! Имаме си компания. Мили Боже! Ей, какво прави малък червей като теб на моя хълм? Моля ви, малки черви. И множествено число. Ние и нашият приятел... Не се боим от нищо. Така ли? Ще ви размажа като мухи. Така ли? Преди това погледни тук. 7 черепа. Какво означава? Означава, че е убил 7. С един удар. Точно така. 7 с един удар. Какво? Не го вярвам. Ти? Добре, Фуклю. Виждаш ли този камък? Сега опитай ти, самохвалко. Няма проблем. Аз... Един момент. Няма начин да го направя. Да, ще успееш. Ето, вземи това. О, нищо особено. Каква е тази ужасна воня? Сигурно от краката ти. Време е да продължим пътя си. Хайде. Чакайте! Добре. Още едно изпитание. Двамата заедно ще носим това отсечено дърво, докъдето стигнем. Който се откаже пръв, губи. Да, няма проблем. Да, няма проблем. Ти си луд. Не мога да го направя. Сигурен съм, че геният ще измисли нещо. О, да. Сега търси съвет от мен. Както винаги, първо ни вкарва в беля, а после пита. Хайде, какво чакаш? Един момент. Измисли нещо. Бързо. Ами, може би има една възможност. Готов ли си? Готов съм. Тръгваме! Страхотна идея, но няма да издържа още дълго. О, Боже, много е тежко. Ох. Отказваш ли се? След теб. Не мога повече да издържа. Той също. Повиси още съвсем малко. Отказваш ли се вече?
Не, разбира се. Так му започва да ми става забавно. Изглежда и в това не можеш да се сравняваш с мен. Невероятно! Трябва да разкажем на краля. О, да. Какъв прекрасен ден! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Прекрасна е принцесата и мило се усмихва. Ще имам ли късмет сега да слезе долу тя при мен? Ако този рицар Корбинян ми изпее още една серенада... Ваше височество! Принцесо! Какво има? Току-що видяхме как един смел герой победи младия великан. Младия великан? О, невъзможно! Видяхме го със собствените си очи. Трябва да разкажете всичко на баща ми. Слизам веднага. Ела, приближи се, приятелю. На вашите услуги, господарю. Ти ли си героят, победил младия великан? Да, точно така, ваше величество. Виж ти, но външността често е подвеждаща. Да, рицарю Корбинян? Ваше величество, може би този прехвален герой ще освободи земите ни от родителите на младия великан. Мнозина са се опитвали, но не са успявали. Включително ти, ако не ме лъже паметта. И смяташ, че този рицар Корбинян е опасен? Шегуваш ли се? Винаги до сега е успявал да прогони кандидатите на принцесата. Някой прати на сигурна смърт. О, Боже! Трябва да предупредим шиваче. Но идеята ти е чудесна, Корбинян. Ако успееш, ще те покрия с почести и злато. Но, татко, опасно е. За мен е чест, ваше величество. Сега ще видим какъв герой е този смотаняк. Само да разбера, кой подреди сина ни така? Ще му изтръгна сърцето от гърдите с голи ръце. Ох! Май не трябваше да изяждам последните 3 овце. Да подремнем малко, преди да продължим да търсим онова чудовище. Откъде му хрумна тази щура идея на Корбинян? А? Вижте колко са огромни двамата. В момента спят. Да се промъкнем тихичко и да ги завържем. А после... След теб. Ей, знам какво да направим. Хайде! Какви ги вършиш? Ще го събудиш. Точно това искам. Гледай! Престани веднага да ме замериш. И не се прави на заспала, защото не можеш да ме излъжеш. Какво ти става? Никак не ми е приятно да хвърляш шишарки по мен. Глупости! Остави ме да спя. Ето ти... Има и за теб. Казах ти, че не съм го направила аз! Така ли? По-лош си и от майка си!
Унази стара вещица! Не намесвай старата вещица, май.